небето, голям празник ще има, голяма сватба ще има в небето. О, наистина, ние всички заедно ще бъдем много насърчени и благословени. Но и тази вечер ние имаме празник. Благодарим на Бога за младоженците, които искаме да ги поканим да дойдат Айде да посрещнем младоженците. Сега, вие ли сте младоженците? Ние очакваме младоженците да дойдат, вие се явихте. Вас преди 5 години ми благослових. Държиш. Ани, така ли беше? Аз не си спомнял. Майче, така беше. Доказателството майче Иванчо. Да, най-голямото доказателство е Иванчо. Слава на Бога. Добре, на вас ли ще се моля сега? Пасторе, ти вече се помоли за нас. Ние мислим, че ако пак се помоли за нас, помазанието ще е прекалено силно. Ще хората ще започват да падат. И затова ние искаме да приветстваме сега истинските младоженци, които ще ви помолим да се обърнете. Всеки един от вас може да погледнете към вратата, защото точно сега, в този момент, идват истинските младоженци. Алилуя! Слава да бъде на Господа! Ето истинските младоженци. Тази вечер тук са между нас. Нека Бог да ги благослови! Затова ще остави човек баща си и майка си, ще се превърне към жена си и те ще бъдат една плът. Слава на Бога! Благодарни сме за брат Иван.
Благодарни сме за булката днес. Сестра Мария, благодарим ти. Изглеждаш прекрасна, заедно с брат Иван. Благодарим Господи. Мариче, включихте граждански брак? Да. Много се радвам, че милионите, които има Иван, вече наполовина се делят. Амин, пастор. Най-накрая вече Иванчо се окръжи и каза, наистина на Мария принадлежи половината на богатство. Днеска бяхме с апостол Ангел и обядвахме заедно и той ми каза, кой е този район тук? Аз казах, това е района, който Зоя тук живееше преди, но тя остави този хубав квартал, този хубав район, дойде при мен, защото видя, че съм много богат. Но ние не се женим, вие го знаете, не е първо място финансите. Ние не се женим заради богатството, така че първо място е любовта на Бог, който е в сърцата ни и който ни свързва. Много се радваме за вас и сме благодарни на Бог. Иван е голямо благословение. Да, днеска говорих с апостол Ангел за това, което той има голямо сърце. Всички тези добри неща, които прави тук в село Рогоч. Ние вярваме, че вие сте голямо благословение. Благодарим на Бога, че сте в царството, че сте в църква ново поколение, че сте в село Рогоч. И ние вярваме, че ще продължавате да бъдете за благословение за Христовото тяло. Благодарим на Бога за вас. Това смирение, почита, който имате в сърцата си, ревността, огъня, който Бог е запалил вашите сърца, вярвам, че това нещо ще се увеличи. Има по-голямо помазание, който идва върху живота ви и вие ще продължавате да бъдете за благословение за Христовото тело. Бог да ви благослови. Сега искам Петроани, които ще водят програмата ви, ми казаха много да не говоря. И така че ние искаме да се помолим за вас. За това ще поканям съпругата ми Зоя, пастир Минчо, заедно с Албена и дяконите Коста, Речко, заедно с Гина, така че нека да дойдат. Искам да се помолим за тях, да ги благословим. Ще може ли на колено? Алелуя, алелуя, алелуя. Протегнете ръцете си. Ние вярваме, че небето е отворено. Тате е много отдавна след семейство, но имаха възможността вече да включат и гражданския брак и пред държавата да бъдат мъж и жена. И тази вечер имат възможността да го направят пред Бог, пред служители и пред свидетели. И аз вярвам, че небето е отворено за това семейство. Аз вярвам, че благословението на Бога още по-силно ще дойде в живота им. Вярвам, че помазанието на Бога много силно тази вечер ще се освободи в живота им. И те ще продължават да бъдат за благословение за село Рогоч, за всички села, които са около село Рогоч, в името на Исус Христос. Отче, ние сме те благодарни за брат Иван Божен. Той наистина дар и благословение за мен и за църква ново поколение тук в село Рогоч. Благодаря ти за този прекрасен мъж, че ти си го спасил.
че си вложил духът си вътре в него. Благодаря ти за него, Боже, че си го благословил с най-правилната, най-благословената съпруга Мария. Благодаря ти, че ги благоволи да бъдат едно семейство, Боже. Сега в името на Исус ти молим, заедно всички мои брати и сестри и служители тук от това място, и ти молим, велики Боже, нека ръката ти да бъде върху тях. Дарбите на Светия Дух да се освободят в живота им. Аз моля двойно помазание да дойде върху живота им, Боже. Запали огънем на Светия Дух още по-силно вътре в тях, Боже. Ланшела баранда шела байда. Вземи ги в Твоите ръце. Направи ги за благословение още повече в село Рогоч. Направи ги за благословение за всички села, Боже, които са около село Рогоч. И аз изговарям благословение върху тях. Небето да се отвори за тях. Ангели да има в живота им. Силата на Бога да дойде в живота им. Аз благословям и помазвам Иван в името на Исус като глава на това семейство, Боже. Дай му мъдрост. Дай му сила, Боже. Ланчена баранда шена байда. Благослови него. Благослови Мария, Боже, да бъде най-добрата помощничка за брат Иван. Благослови ги с много деца, Боже, по мощното име на Исус Христос от Назарет. Изговарям благословение в живота им. Оставам ги в Твоите ръце. Оставам ги в Твоите ръце. Оставам ги в Твоите ръце. Всичко това просихме в името на Исус и всички ни казваме Амен! Алилуя! Нека Бог да ги благослови, така че ние сме благодарни на семейство Стоянови. Отдайте славата на Господа! Добре, на мен ми се продължава още, ама трябва да се съобразим с програмите, така че давам възможността вече на Петю, Нани, тук на хвалението да ръководят. Бог да бъде с вас. Слава на Бога! Ние сме наистина щастливи и радостни за това, че можем да участваме заедно в това тържество, което е на нашия брат Ванчо и нашата сестра Мария. И преди да преминем към другата част, която ни предстои, както рожден ден без торта не може, така и сватба без едно нещо, което ще разберем след малко, не може. Така че хвалението, маестро, вие знаете за какво става въпрос. Айде! Това е първият танц за семейство Стоянови. Може ли да ги окуражим? Алелуя! Алелуя! Благославяме това младо семейство, Господи ви благослови. Може на ръка да бъде върху тях. И може да благословени да почува върху тях. Алелуя! Ando tu te deva mea ciao, tut molina, tut molina. Ando tu te deva mea ciao, tut molina, tut molina. Despacite, de narodes, tu sinam, životos, tu sinam, meni любов, tu sinam, meni надежда, Исусе.
и Господ пустина, мир и любов, пустина, мир и надежда, Исусе, одевя. Слава да бъде на Господа, не са ли прекрасни нашите младоженци? Слава на Бога, благодарим на Бог наистина за тях. И това, което в момента имаме като предизвикателство, което трябва да направи нашия брат Ванчо. И момчета, вие знаете за какво става въпрос. Петю, извинявай, възникна ми спешна работа, извиниш. Сега в момента не е време за бизнес, Батен Ванчо. Така че куплета, имаме едно предизвикателство, ще изпее една песен, брати и сестри. Но в тази песен се пее от името на Бог в куплета, а в припева се пее от името на младоженеца. Така че нашето предизвикателство е това, че куплета ще се пее от брат Конаро, който ще бъде седно в лицето на Бог. Бата Сен имах предвид. А припева ще пееш ти. Но предизвикателството ни към теб е, че докато пееш припева, трябва да гледаш към хубавите и силните очи на кака Мария. Така че, момчета, готови ли сме? Айде да започваме. Нека да ги окоръжим заедно. Не добре за човека да е сам, потребното му жена ще му създам. Щастие и радост ще им дам, ще ги благославям. Жена си дома, Господа тя ми да. Да не слушайте ми, жена на моите мечти. Една жена си дома, Господа тя ми да. Радост от живота ми, жена на моите мечти. Не добре за човека да е сам, потребното му жена ще му създам. Щастие и радост ще им дам, ще ги благославям. Жена си дома, Господа тя ми да. Радост в живота ми, жена на моите мечти. Една жена си дома, Господа тя ми да. Радост в живота ми, жена на моите мечти. Айде да благословим и за най-красивата Бога! Сега много набързо ще помолим всички неженени момичета да застанат тук отпред, пред сцената, по-бързо, само че имате само 10 секунди и времето свършва. Това е пожелание на Богата, така че излезте всички отпред. Всички момичета, които Айде, момичета, излезте. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Бързо, бе! Айде. Тръгвай, бе, Христино. Давайте. Малко назад, Петю. Сега ще се разбере кои ще бъдат следващите младоженци. Нали така, Бата Мачо? Младоженки. Младоженки, да. Така че след 10 секунди, кака Мария, булката ще хвърли букета и ще разберем кой ще гушни букета. Така. Смисъл, коя ще е бъдещата булка? Нека да броим. Готови ли сме, момчета? 10, Момичета без секшън. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чакай малко. Кристина, имаш ли си гаджета бегаш така бързо?
Шегувам се, веселата. Добре, нека да повторим опита. Последно, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Браво! Ася! Слава на Бога, наистина сме радостни и щастливи. Разбрахме коя ще е следващата болка за 2025 година. Сега ще помолим да вземете всички местата си. Хвърлянето няма да излезе да останете. Това, което сега ще направим е Само ще помолим за 2 стола. Да, 2 стола. Сега ще направим една специална игра, брати и сестри, специално за младоженците, които те не я знаят, но наистина ще имаме едно добро време с тях. 2 стола могат да бъдат... Добре? Може да вземете местата. Обаче, тук само, че трябва да се събудите. Днес ще разберем тайни, които никога не сме ги разбирали. Играта се казва в бурните тайни на Ванчо и Мария. Ще разкрием някои тайни. Първата тайна, която да разкрия, Петю и Ани са нашите кумове! Благодарим си, младоженец. За нас е чест и привилегия да бъдем наистина тяхни кумове и тяхни свидетели. Сега тази игра, нека да ви разкажем накратко. Вие знаете, въпросът е, че когато зададем един въпрос към тях, те нямат право да го говорят, но с дигане на обувката ще разберем отговора на въпроса, който ние ще зададем. Как няма да говорим? Не е интересно. Трябва да едната обувка и ще трябва да държиш 2 обувки. Едната е твоята, едната е на какъв. Тук сега ние говорим, ви само дигате обувките. Да. И ще молим само за истина, без лъжи молим. Без компромиси. Без компромиси. Първият въпрос е най-интересният. Ще го задам аз. Окей? Готови ли сте? Кой командва в къщата? Сега нека да питаме, наистина ли е така като Мария? Да, така е. Браво! Кой е мъжът, а? Ванчо, нека да питаме истина ли е това нещо или... Това може да го потвърдят 3 села и 1 град. Вие потвърждавате ли, че е истина? Да! Нека да зададем втория въпрос. Ами втория въпрос, че да се отдава на мен и сега вече навлязахме в зимата, трябва да се стопляме, да палим печките и големия въпрос е кой цепи дървата? Има противоречие. Кой казва истината сега? Ванчо казва, че е Ванчо. Мария казва и двамата. Кой казва истината? Според мен двамата. Аз си казвам истината. Много пъти съм чувал сега, че кака Мария е споделяла, че цепи тя дървата, така че ние вярваме на това, че кака Мария го прави. Така че може да аплодираме сестра Мария. Сега ли ти си следващия въпрос? Каква чест само. Ами, сега другия въпрос е кой държи парите? Кой касира вкъщи? Мате, Ванчо, наистина ли държиш парите или само така? Само банкомата? Ами, следващия въпрос е, понеже ние вярваме, че в най-скоро време ще имат бебенце. Амен! И въпрос е, като дойде бебето, кой ще сменя памперсите? Кой си е землил? Ама ти сега, ти казваш, че Марийка ще сменя памперсите, тя казва, че си ти. Тук ще има голям Сега, аз съм 8 часа на работа и 1 час път имам. Ти ще чакаш 9 часа, аз да дойда да сменя памперс.
Сега, си втора смяна. наистина, ще правим така както ние с Аните си помагахме. Първа смяна през деня, кака Мария. Втора смяна, нощна по-точно, ти ще гледаш дето. Съгласен ли си? Съвсем не. Преди малко ме пита кой команда вкъщи се ми задаеш някакви въпроси. Извинявам се, господаря. Добре, петия въпрос е: кой първи търси помирението, като се стигне някакъв проблем? Това противоречие. Как така сега? Пак ти казваш, че си ти, тя казва, че е тя. Защото аз винаги мисля, че съм прав. Тук поне други. Ами, да питаме сега булката, какво ще каже тя? По принцип той е една. Аз винаги се опитвам по-бързо да се превзема отношение. Може ли да аплодираме сестра Мария за нейното смирение? Тук вече нещата излизат малко. Ами сега ще питаме тогава противоречието. Кой се ядосва по-бързо? Манчо! Словото казва, гневете се, но не се грешавайте. Добре, значи сега, щом ти се ядосваш по-бързо, значи наистина булката търси помирението по-бързо. Така ли да разбираме? Да, така е това. Така е. Добре, сега да преминем към домакинските неща. Кой ми е чините вкъщи? Манчо. Аз смятам, че булката каза само истината тази вечер. Сега, от време на време, Иванчо... Той е добър мъж и помага на съпругата си. Сега да разбираме тогава. Понара се учи. Никога! Манчо, аз ги мия вкъщи си сам на това. Нека да аплодираме младожените! Добре, сега да преминем към по-духовни въпроси. Нали, тук сме всички духовни. И въпросът е, кой се моли повече? Браво на младоженеца! Най-силният бой. Добре. Главата на семейството, казва пастора. А кой е по-щедрия? Нека да А кой е по-стиснатия? Чакай се, Мария по-щедрата, така ли разбирам? Да. Слава на Бога. Слава на Бога за Мария. Иначе това беше поглеждащ въпрос. По принцип, това е рядкост. По принцип, мъжете са по-щедри. Да, наистина. Както при мене. И при Лечко, някой ти не е по-щедрата. Още благодаря всички жени тогава. Добре, това е 10-тия и последния въпрос. И ще помоля наистина за бурди аплодисменти, но не сега, след отговора. И въпросът е: кой обича повече? Аплодисменти! Обаче тук булката да знае, че младоженеца дигна само нейната обувка. Като се приберете, може да му дадеш малък урок. Слава на Бога, може да аплодираме сега младоженците. Слава на Бога, благодарим наистина на Господа за това, което Той прави. Играта свърши, но това, което сега в момента ни предстои, това, което искам да направим, е да помоля, сега ще помоля да дойде пастор Минчо, тъй като той е човек, който всъщност е помогнал на брат Ванчо и аз вярвам, че има нещо, което в сърцето си може да ги благослови, да каже нещо за тях. Така че вие имате добри неща, които може да споменете с пастор Овена
Така че ви сте добре дошли да заповядате и да кажете някои специални думи, които имате в сърцата си. Аз вярвам, че имате нещо в сърцето си да кажете за младоженците. Слава да бъде на Бога! За нас е голяма чест и привилегия да присъстваме на тържеството на Иванчо и на Мария. След като толкова дълги години ние се познаваме с Иванчо, още когато беше по-малък, като тинейджър, след това като младеж. И сега вече стана мъж, зрял, женен, включил вече граждански брак. Само не знам дали гражданска отговорност имаш, нали, но за граждански брак няма. Слава на Бога, че имаш граждански брак. Слава да бъде на Бога. Ами Петю, какво да кажа, просто спомням се за Ванчо. Просто беше по-малък, но беше пак също както и сега запален за Бога. Това, което ми насърчава в неговия живот, че след толкова дълги години, понеже съм отсъствал 9 години близо в България, не съм бил, но виждайки го сега, го виждам зрял, един стъл, един изграден човек, който мъж на вяра и все още продължава да служи на Бога със същото сърце, още по-голяма сила, още по-голяма мъдрост, любов, отдаденост, посветен на Бога и най-вече изграден в справено семейство с прекрасна съпруга, който заедно служи на Бога. И искам просто да ви кажа, че това е толкова велико да започнеш с Бога и да градиш живота си с Исус. Да градиш живота с Исус. Халелуя! И Той го направи. Аз се спомням за толкова много други младежи, които може би днес даже някои не са тук, но Той остана верен и Господ го благослови с най-добрата съпруга. Амин! Тя е като невястата на Исус. Амин! Без петно, без бръчка. Знаете ли, това е толкова чудесно и наградата на праведните са синовете. И ние вярваме и декларираме, както пастор Иван каза, много деца. Амен! Толкова много деца, че да те дърпат ушите, ръцете, носа, че откъдето и да се обърнеш, просто да бъдеш благословен в името на Исус с твоята прекрасна съпруга. Радваме се за вас, обичаме ви, ви почитаме и благодарим на Бога за това, че сте в Царството на Бога, че растете като палмово дърво и носите много плод за Царството. И аз вярвам, че просто толкова много път има за вас. До дълбока старост, до побелява коса, да служите на Бога. Амин! Заповядай, Овенче. Халелуя! Много се радвам за вас. Вие сте един пример за Христовото тяло и ви държите здраво Словото на Бог, да следвате Исус и да разказвате за делата Му. И аз ви благославям според Второзаконие 28 глава. Ще бъдете благословени, казва Бог, ако го следвате, ако Му служите с цялото си сърце и душа. Всичките тези благословения в живота ви ще приливат. Всички небесни благословения ще почиват над вас и всичките мечти и желания, които вие имате в вашите сърца, Бог ще ги снадби в живота ви. И вярвам, че до година бебето ви ще бъде представено тук. Ще го благославяме в името на Исус, защото Господ, вашия Бог, ще ви благослови. Халелуя! Бъдете благословени, прекрасни сте и ви обичаме, благославяме в името на Исус. Нека дадем слава на Исус! Халелуя! И това, което Петю най-много ми харесва в него, че той има такава идея, че даваш му петел, пък взима яйце от него и ги продава. Някой не е загрял на това място. Иска да кажа, даваш му кокошка, аз обърках пепели и не смасках пепели. Даваш му кокошка и той взима яйцето и го продава. Има такъв творчески дух, че може да продава. Даже понякога не може да разбереш и теб може да продаде. Това е нюх, който има в себе си към бизнеса. Може би има към бъдеще нещо, което Бог приготвил за него. Благодарим на пастор Минчо и Албена. Нека Може да да ги аплодираме. Сега ние искаме да поканим още едно семейство, което са чудесни и ние наистина благодарим на Бог за тях. И това е дякона с дяконката на тази църква, дякон Речко с неговата съпруга Гина. Може да заповядате. И вярвам, че имате нещо в сърцето си, което е специално, което може да освободите върху тяхния живот. Така че сега е моментът да го кажете и да го споделите с нас. Бог да ви благослови. Слава на Бога, брати и сестри!
Наистина за мен е радост, чест и привилегия за брат Ванчо и за сестра Марийка. Аз не като брат и сестра ги уважавам като мои деца. Те са едно чудесно, благословено семейство и наистина ние като по-големи можем много да черпим от тях. Те са едно чудесно благословение за цялата църква. И аз съм благодарна на моя жив Бог за тях. На тях можеш да се довериш, на тях можеш да споделиш всяка една твоя болка, всяка нужда и благодаря на моя жив Бог за тях. Те са едно чудесно благословение за църквата ни и аз им пожелавам до дълбоки старини да продължават винаги така напред с Господа и вярвам, че Бог ще ги благослови в изобилие, защото наистина те имат сърце за Господа и ние ги обичаме и ги благославяме в името на нашия жив Бог. Обичаме ви. Амин. Алелуя. Алелуя. Нека първо да ги прегърна. Алелуя. Благословен да нашия Господ. Хубав момент, прекрасен момент, всички заедно да се радваме. Словото казва един, когато се радва всички заедно да се радваме. И тази вечер наистина чест и привилегия за всеки един от нас да бъдем на това място и да споделим тяхната радост, защото тяхната радост е и наша радост. Изключително съм благодарен на брат Ванчо, че се познаваме с него от много дълги години. Тогава той беше още малък и много искаше да свири на барабани. Искаше и идваше по-рано и започваше. Бог даде това, което той искаше в сърцето си. Бог го благослови с този талант, който видя в неговото сърце. И аз съм изключително благодарен за нашия брат Ванчо, че дълги години имаме тази чест да служим на Господа. Преминали сме през много неща заедно и в трудните моменти ние пак бяхме заедно. Независимо каквото и да имаше в живота ни, ние устояхме. Заедно с него вече 20 години и нагоре служим на Господа. Благодаря на Господа за него, че му дава мъдрост и разум. И за всяко едно нещо винаги се допитва, търси винаги правилният подход, как по какъв начин да подхожда. И благодаря на Господ, че винаги в тези моменти, когато той имаше нужда, винаги съм се старал с моето семейство, с моята съпруга, да му дам правилното виждане, правилната насока, за да може днес той да бъде един изключителен съд в ръката на Господа. Както той, искам да подчертая за брат Гошо, защото те са първите хвалители в село Рогош. От 2007 и 2008 година те са заедно. Вече 16 години са заедно. И аз съм благодарен както за брат Гошо, така и за брат Ванчо. Благодаря на Бог за тях. И се моля Бог да ги благослови с още повече мъдрост. Благославям моят брат Ванчо и сестра Марийка да бъдат още повече олицетворение на Божията невяста. Да бъдат олицетворение на смирение и кротост и покорство. Да бъдат още повече мъдри и разумни във всяка една ситуация. И им пожелавам от сърце Божият мир да се вселява в сърцата им, върху живота ти. Да бъдат движими и ръководени с Божията любов и нека да бъдат винаги радостни и щастливи. Пътят, който те са поели, да, ще бъде трънлив и бодлив, но знайте, че не сте сами.
От тук насетне вече ти не си сам, тя не е сама. Вие сте вече едно. И затова Исус казва, където са събрани двама в Мое име. И вие вече сте събрани в името на Исус. И Бог има добри неща за вас. И аз ви пожелавам Божиите благословения да почиват върху живота ви, върху семейството ви, върху домът ви. И в най-скоро време Бог да даде желанието на сърцата ви. Благославям ви в името на Исус. Бог да ви благослови. Слава на Бога, може да аплодираме дякон Речко и неговата съпруга. И като за финал... Само да кажа един апел към цялата църква. Че брат Ванчо и сестра Марийка са благословени за всички нас, но и са и пример. Нека цялата църква да вземем пример от тях, защото те са истинско и прекрасно благословени за всички ни. Амен. Амен. Ние наистина го потвърждаваме, че те са наистина един голям пример за нас. И последното семейство, което ще поканем също, вярваме, че духовният баща има също да каже нещо и няма начин духовният баща да не познава своят син по най-добрият начин. Така че ще поканим пастор Иван и пастор Зоя да се повядат и да кажат да споделят това, което имат сърцата си. Да, наистина, пастора, ти благослови, пасторе, това семейство, но знам, че имаш нещо, което в сърцето си, което си видял, което искаш да кажеш за тях. И предизвикателството, че майка ми след това ще говори. Първо нека да бъде баща ми, но след това ще бъде майка ми, за да помисли, да събере кораж, защото половин час много ще говори, нали знаете, и ще ни трябва време. Така че, заповядайте. За мен наистина радост, чест, привилегия, че мога да служа заедно с брат Иван и сестра Мария. Както дякон Речко каза, ние го познаваме още когато беше малък, когато посещаваше църквата ни. Благодарим на Бога за него. Желанието, което Бог вложи в неговото сърце, да бъде в хвалението, да свири барабани. И не знам други хора да не могат да го направят, да свират барабани и да пеят. Има двама-трима света, казва има. Но той го правише, но съм радостен, че беше верен. Имаше много трудни времена, но просто той устоя в Бога. Вярвам, че от тук нататък той ще продължава заедно с сестра Мария да устояват и да вършат волята на Господа. Наистина, като духовен баща, аз съм благословен и аз съм радостен, че имам такива деца. Бог да ви благослови. Благодаря за всички, че сте тук, за това, че можем да се радваме заедно с тяхната радост, да участваме заедно. И аз искам да кажа, че за брат Ванчо, благодарна съм на Бог за твоето сърце. Много съм насърчена за всичко това, което правиш, брат ми. Бъди благословен и винаги бъди така насърчен за насърчение за всичките. Нека всичко това, което правиш, докато сме тук и докато си отидем в небето, винаги да бъдеш и да продължаваш това дело, което Бог ти го е дал в сърцето. Бъди благословен. Благодарим ви, пасторско семейство, заповядайте, наистина сме благословени за това, че и пастор Зоя каза тези неща. Очаквам да проповядваш, но следващия път ще бъде проповед. Добре. Така, Бог да ви благослови. Ние семейство Стоянови искаме да ви благодарим тази вечер, че всички вие тук присъстващите приехте нашата покана, за да може и радостта ни да бъде пълна. Също така искам да ви кажа, всички тези добри думи, които всички вие казахте, те нямаше да бъдат реални. Аз нямаше да съм това, което съм днес, ако вас ви нямаше в моя живот. Реално, аз съм плод на това, което вие сте посяли в мен. И аз благодаря на Бог
за моя пастор, за моя дякон, за пастор Минчо, за хвалението ни в Рогош, за ново поколение Пловдив, за хвалението, за всички брати и сестри, ново поколение Пловдив, Далековец. Просто благодарен съм на всеки един. Просто от всеки един от вас съм видял любовта в сърцата ви, когато вие говорите. Аз винаги съм се старал това, което приемам, това, което получавам и аз да дам това от себе си. Благодаря на моето семейство, че те са тук. Благодаря на семейството на моята съпруга Мария, че те са тук. На всички близки родини. Бог да ги благослови преизобилно. Без вас няма да е същото. Слава да бъде на Господа. Мария. И аз искам да благодаря на Бог, че Бог ми изпрати второ семейство тук в Рогош. Цялата църква, вие сте моите брати и сестри. Още когато преди 6 години дойдох с Наха тук, показахте любовта си към мен и все повече и повече тя расте. И за което ви благодаря на всички. Казаха се много мили думи, направо ме разчувствахте. А усети ли Ани нещо друго? Сестра Мария беше мила, но бата Иванчо, който се изказа, най-накрая: Мария, ти си. Сега като направиха граждански брак, придоби повече смелост, увереност и затова е Мария. И затова и аз вече: Ани! Давай! Ние също като кумове искаме да благодарим на Бога за вас. Ние имаме специален подарък от нашите сърца за вас и благодарим на Бог за това, че Бог ни свързал с вас. Обичаме ви, ценим ви и наистина вярваме, че Бог има уникални добри неща за вас. Тепърва най-доброто ви предстои и вярваме, че това, което направихте, е ключово и това, което направихте днес, това решение, което взехте да направите този граждански брак, както пред закона, така и тук в духовното място, пред храма, пред свидетелите, вярвам, че наистина това нещо ще отключи благословение върху живота ви, неща, които са били възпирани, сега всяка една пречка ще бъде издигната от живота ви и благословението ще се излее като поток върху живота ви в името на Исус. Вярвате ли го? Подайте слава на Господа, повярвате! Амин. Това е подаръкът ни от нас за вас и наистина ви благодарим и ви обичаме и ви ценим. Аз също искам да кажа нещо. Поне Ванчо даде думата на Мария. Ти не ми даваш даже. Ами аз също много се радвам, че ви познавам. Ние тази година се сближихме повече с вас. Особено с Мария и всъщност с двамата даже. И разбрахме още повече колко големи сърца имате. Колко любов дайте вътре в сърцата си. Вие сте наистина много голямо благословение за трите църкви, даже наистина и за нас сте били благословение. И ние наистина се радваме, за нас е чест и привилегия да бъдем ваши кумове. И вярваме, че очаквате само добри неща за напред в името на Исус. Нека Божите благословения да се изливат върху вашия живот и всички ваши желания и мечти в Господа да станат реалност. И сега подаръците ли са свършили? Имаме специален подарък от църквата Ново поколение. Така че ще помоля брат Сънчо с съпругата му да заповядат и да дадат подаръкът от църква Ново поколение, който сме подготвили специално за вас. Вярваме, че ще ви хареса. Така че даваме думата на брат Сънчо. Нека ги окръжим. Дамите с предимство. Ти. Скъпи братя и сестри, може би днес всички ме познават. Аз съм съпругата на Сънчо и ние наскоро се... Аз не ви познавам толкова добре, но усещам любовта, която имате в сърцете си. И също така чувам всички тези добри насърчителни думи за вас. Пожелаваме ви всичко най-добро за напред. Продължавате с Господа и вярваме, че Бог има велики планове за вас. Амин. Дайте благословение. Честито!
И закачките с мене вече свършват, нали? Най-накрая направи този граждански брак, защото като го видях, аре, Иванчо, кога ще се жениш вече? Много се радвам, наистина, благодарни сме на Бог за вас. И Иванчо, теб те помня от младежките ни години, кога на 14-15 бях, когато идвах с пастора. И съм възхитен, наистина пастора го спомена и аз за това се сетих, докато свириш на барабани, как пееш, нали? Аз така или иначе не можех да свира на барабани без да пея. Викам, как го прави Иванчо, не знам, но наистина много се радвам за вас, сестра Мария, брат Иване, и нека Божията благодат да дойде върху вас, да ви благослови, да ви опази. Желаем ви изобилни деца. В името на Исус, това да бъде за живота ви. Сега тия подаръци са от много поколения наистина. Рене, дай това. Запази другото. Добре, този подарък е от нас. Извади малко другото. Така. Сега. Добре, давай. Отидохме да напазарим, нали, подарък, да ви благослови. И първото, което дойде в мисълта ми, до сърцето ми, викам, ще вземем една бебешка възглавница. Обаче, Ренета през цялото време, защо трябва да вземем възглавница? Възглавница ли вика, ще я подарим? Да викам, Ренета, на сърце имам да им вземем бебешка възглавница. Не може ли вика по-голям подарък да ги вземем? Добре, ще вземем друго, нова възглавница, викам, ще я вземем. Защото вярвам, че това ще бъде пророчески знак в живота ви. И до година Лука! Благослови, обичаме ви и това наистина беше в сърцата ни. Може да им подариш и това. Добре, тя е много срамежлива. Прегърни младоженеца, ако обичаш. Да не каже, че те ревнувам от него. Добре, другия комплект е чаши и кафе. Когато ви дойдем на гости, може да ни сипнете кафе в тях. Бог да ви благослови, благодарим ви, за нас беше чест, привилегия. Може да аплодираме брата Сели и сестра Ренета. Те са едно уникално семейство и се гордеем всички с тях. И сега следващия подарък идва от много далече, чак от арабските емирства. Така че ще поканим младежите на ново поколение в село Рогош. Добре сте дошли, заповядайте с вашия специален подарък, който вярваме, че ще ви хареса брат Ванчо много. Моля да аплодираме младежите! Внимавай, Бой. Знам, че аз съм поета. Аз много се радвам това, което мечтаеше. Бог ти сбъдна едната мечта, но знам, че идва на пъти другата. Амин. Това беше не само твоето, но това беше на всички нас. Желанието ти да имаш граждански брак пред Бог и пред всички. Благодаря на Бог, че ме срещна с вас. Не ти само беше моята приятелка, но и моята сестра. Беше моята опора. Благодаря на Ванчо и на теб, че Бог ни срещна заедно и всички заедно ще вървим ръка по ръка в небесното царство. Бъдете благословени семейство. Това е подарък от всички младежи. Слава на Бога! Тези финанси са от цялата църква. Благославяме ви в името на Исус.
Може ли да аплодираме отново младоженците? Слава на Господа! Сега ще помолим хвалението да заповяда, защото сега заедно с младоженците ние искаме да закрием, като изпеят песента заедно с нас. Така че може ли заедно да се изправим? Вярваме, че тази песен ще бъде взривяваща, защото ще изпеем с помазаните ни младоженци. Така че, айде заедно да хвалим и да издигаме името на нашия Бог. Ще помоля всички младежи, може ли да минете тук отпред към сцената? Всички младежи, тинейджери, деца, може да дойдете да се радвате заедно с нас, докато пеем тази последна песен заедно с младоженците. Готови ли сте? Хайде заедно! Айде да кажем заедно! Samo tu, si namorado, samo tu, si namorado, samo tu, si namorado, tu camina sabe a cara, samo tu, si namorado, samo tu, si namorado, tu camina sabe a cara. Samo tu, si namorado, samo tu, si namorado, samo tu, si namorado, tu camina sabe a cara, samo tu, si namorado, samo tu, si namorado, tu camina sabe a cara. Hallelujah, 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 hallelujah. Luz marina sabe a cara. Hallelujah, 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 hallelujah. Luz marina sabe a cara. И можете подаръци, те че може да заповядате. Само, ще може ли да изчакате само за една секунда? Всички по местата си и младежите също можете да останете отпред. Само ще поканим, само набързо имаме нещо, което усетихме в сърцата си, че има хора, които искат да споделят нещо, да ви кажат, които имат нещо специално. Това е дякон Гошо и дякон Коста. Може да заповядате, може да ги аплодираме, защото вярваме, че Бог има нещо в тяхното сърца да споделят за младоженците. Бързо, да го бързо! Бъдете благословени! Сега аз мога да кажа много неща. Познавам Ванчо, толкова сме яли, пили заедно. От малкина. Бог ти благослови. Наистина много се радваме за вас. Брат Ванчо, наистина ти си благословение за Севера Гош. Наистина аз съм насърчен и благословен. Как служиш, как водиш, как се молиш
как водиш нали хората, от всичко това и бях казал на нашия пастор. Просто съм много насърчен от Иванчо, просто как служи. Насърчен съм и благословен на твоето смирение. И вярвам, че ако продължаваш по същия начин в това смирение, ако продължаваш по същия начин в тази почин, Бог ще те издигне повече. Бог ще облечи помазанието си и Той ще те употреби за Него и за Неговата слава. Нека Бог да ви благослови. Амин, дякую. Аз повтарям думите на Дякон Коста. Бог да ви благослови. До година близнаци. В името на Исус. Амин. Благодарим ви. Сега подаръците, които имат вашите семейства и други хора, може да заповядате сега, да ги дадете. И след това, нека да останем по местата си. Аз съм майката на Мария и искам да им пожелая да са живи и здрави, Бог да ги благослови в изобилие, защото те много си паснаха и двамата и затова Бог ги е събрал и нека Бог да ги благослови в изобилие. Придеждай тук. Не да ги хваща. Ние сме благодарни на Господа за вашите родители, за вашите семейства. Нека Бог да ги благослови. Сега завършваме с песента. Младежите отново да заповядат отпред. Искаме бърза песен. Боже, добър си, заедно. Изправяме се всички заедно и пеем. И можете хора. Аз съм бащата на Мария. Нека да бъдем благословени с дете и дъщеря ми и до година близнаци. Слава на Бога. Чудесна е наистина. Аз искам да благодаря на Бог за това семейство, наистина, че ние не ги познавахме преди, както чухме за Иван. Но аз искам да кажа нещо за Мария. Мария. Нещо говори ли ви Мария? Смирената Мария, която получи своята награда. Не от кой да е, от Господа. И ние вярваме, че няма случайни неща. Мария, блаженна си ти. Защото аз не познавам брат Иван преди нито нея. Но знаете ли, в играта разпознах много. Брат Иван е опърничав. Той е мъж, той е мачо. Но брат Иван няма да бъде това, ако Мария не е до него. С пълното си смирение и търпение. Един мъж е силен и успял, когато има до себе си силна и мъдра жена. Никой мъж няма да успее, ако жена му не е до него и го подкрепи, да го приема, да го благославя и да го обича такъв, какъвто е. Благословени бъдете, хора. Радвам се, че ви познавам. Радвам се, че можах да посея на вас семе, което днес да видя плода от това семе. И знаете ли, днес ви отключвате врати
защото с решението си вие разчупихте проклятия, разчупихте чародейства, разчупихте и отвърлихте болести. Вие се освободихте от робството на този свят, защото в този свят хората робуват. Не е важно да имаш брак, важно да има разбирателство на Божия закон, Божието благоволение, на Божият пример, който много от вас казаха, те са ни пример, сега ще бъдат истински пример. За тях има ново начало. Аз вярвам в новото начало, което Бог им дава. Нов старт в духа. Брат Иван ще има дялкане, ще бъде обучен на търпение. На колкото и смирение да има, ще му се вижда, че е нищо, защото Мария е много по-търпелива и тя го допълва с нейното търпение. Така че, хора, просто е чудесно в Божието семейство да има Божии мъже и жени на вяра. Бъдете благословени. Обичаме. Слава на Бога. Чудесни неща се казаха за сестрите, но мога да кажа, че и без мъжете не можете все пак. Така че може да повидаме и мъжете. Първо да се представям. Аз съм Славчо от село Момин с моята съпруга и сме имали честа да работим за малко време с Иван и Мария. И когато при 3-4 години, дори горе-долу толкова, Бог ме употреби с моята съпруга да го насърчим в това нещо, да вземат решения за граждански брак, защото ние бяхме в църква Раковски и тогава имаше проповед от пастора за граждански брак и оттам ние се насърчихме и ние също включихме граждански брак и сме много благословено семейство с внуци. Аз вярвам, че вие ще бъдете благословени. Хубаво дело е това. И аз вярвам, че на тази земя има добри и лоши хора. За съжаление, не всички са добри и само те губят това нещо, защото има много голяма завист в хората и когато могат да правят, да направят някакви неща, лоши неща, да погледнат човека, аз вярвам, че днес е деня, който се е разчупило всичко това към вас. И вярвам, че от тук нататък ви очакват много благословения. Бог да благослови. Амен. Обичайте се. Амен. Хайде, готови сме, брати и сестри, да се изправим и сега верния слуга върви къде? Само напред. Хайде всички заедно да пеем и да славим името на Господа. И ще завършим с тази песен, така че нека да се радваме заедно с младоженците. Верния слуга, върви напред, и той не знае какво е да се обръща назад. Верния слуга, той върви напред, и той не знае какво е да се обръща назад. Святиято, там сила за това върви напред. Само знам сила за това върви напред. Само само напред в името на Исус и ние пожелаваме на младоженците да вървят само напред и никога назад да не се върнат през всичките дни на живота си. Никакви проблеми
никакви проблеми не могат да ни справят, защото сме служители на всемогъщия Бог. Никакви проблеми не могат да ни справят, защото сме служители на всемогъщия Бог. Святия Дух сила за това върви напред, само напред. Святия Дух сила за това върви напред, само напред. Църква от поколение ще вървим само напред в името на Исус и ще ходим в единство, защото Бог ни призовал да ходим в единство, да ходим в любов, да ходим в помазанието на Святия Дух. Ние ви благославяме в името на Исус и вярваме, че всеки един на това място Бог има добри неща за вас и ние пеем издигането на Бога. Ветрове и бури ще ги победи и срещу тъмнината ние ще оставим. Ветрове и бури ще ги победи и срещу тъмнината ние ще оставим. Святия Дух сила за това върви напред, само напред. Святия Дух сила за това върви напред, само напред. Алелуя! Искам да ви кажа, че брат Ванчо и сестра Мария са погрижили за вас, имат почетка, така че събранието ни свърши. Може ли само последни аплодисменти за младоженците? Бог да ни благослови в името на Исус на добър час и на добър път. Бог да ви благослови да бъде с вас. Амен.